Здравейте! Днес темата отново е аквариумът ми, сравнително новото ми хоби. И по-точно за това повечето растение тук нарича се пестия или по-познато като водна салата или водна маруля. Тук има малко промяна, може би от към декорация от предния клип, който е гледал е запознат. Това фонтанче го нямаше. Значи за около 20 дена това нещо беше, говоря за плаващото, беше една трета горе-долу от аквариума. Който е гледал клипа помни какво е. За 20 дена това нещо стана ултра... Направо беше един зелен капак на аквариума и това не е много добре, защото газообмена, водата не контактува толкова добре с кислорода и почват да се задъхват рибите. В смисъл, тук не стана така, защото го хванах на време, но все пак това вече е крайния стадий и не трябва да се стига до там. 3-4 пъти вадя по такова количество, стана вече за един месец, постоянно подарявам на хората и още продължава да расте. Не знам защо така, може би е така, може би това е нормално. Иначе ползите са обират нитратите, хранят се с тях, хранят се с водораслите и засенчват светлината малко, но не прекалено, за да няма зеление. Тук водорасли по стъклата и така нататък. Яванския папър доста интересно се размножава чрез едни коренчета, които да, ясно се виждат. Коренчета тук, а там вече даже и листенца са проникнали, ето там. Има няколко нови обитатели, които ще ги представя. Иначе общо взето аквариума е същия, за щастие няма жертви. Новите обитатели са 3 броя жабки джуджета, които сега ще се опитам да покажа. Надявам се да се получи, защото са малко плашливи. Там главата и се вижда на едната жабка. Ей там, обаче се скри. И сега пак ще се покаже, може би. За съжаление, почти не успявам да ги хвана в кадър, когато са изцяло навънка. Тук е другата жабка джудже се е разкрачила, нещо прави. 2 бели, които са албинос. Сега май ще стане. Сега май ще се види. Идеално е са клипа. Вижте, жабката знае. Това са жабки джуджета, африкански жабки джуджета, които живеят изцяло под вода, но дишат атмосферен въздух, защото имат бели дробове, а не хриле като рибите. Идеално. Ето е там. Плашливи са общо взето. Четох, че са така като цяло. Не са някакви, изплашени. В смисъл, те стоят вече от 20 на дена. И там им е барлогата. Трябва тук да направя още малко укритие. Да. Добре, позира. Обичат гъстата растителност и много се навират тук в корените на тези растения и някой път се подават едни главички от тук, а някой път тук над филтъра. Използват го като да седят на него и просто да се дишат въздух. Някой, може би сега се задава въпроса, добре, те не скачат ли? Сега ще ви кажа. Не, тези жабки няма как да скачат, не могат да скачат, не са като обикновените. Са просто като риби, движат се бавно във водата и общо взето се крият повечето пъти. Бамбуковите скариди няколко пъти се смениха черупките, обвивките. Имам малко нови попълнения, освен тези жабки. Това е меден неон. Не съм сигурен, това е охлюв тиломелания. Не съм сигурен дали предния клип беше там, не помня наистина. Една жълто-черна молинезия, черно-бяла молинезия, имам черна, мъжката, ето е. Остава да намеря бяла, защото имам всички цветове. Имам изцяло жълта, остана бяла. Ето. Това се искаш. Браво. Много интересни животинки са тия жабки. Определено са атракция. Анцисто се чуди какво се случва отзади. Да, много готино. Забравих и едно сомче се взеха, ама сега след малко ще го покажа. Просто съм се концентрирал върху тези жабки, защото не винаги мога да ги снимам. Знам, че тук не съм изчистил много добре от тия водорасли, но общо взето е това положението. Много сладурски жабки наистина.
Виждам, че едното ми листо тук на Нубия трябва да се скърши, нещо е скъсано. Та общо взето така мърдат, изобщо няма как да скочат, няма как да квакат нещо или като обикновена жаба. Това си е декоративна жабка, джудже, африканска. Забравих и точното наименование. Ако ме питате какво ядат, така горе-долу се изкачват. И сега ще се хвани някъде, ще се почини малко и после още. Ето така. Някой път си правят кефа, така падат надолу самички. Интересни жабки наистина. Да, какво ядат? Нищо специално не им давам. Храня като цяло рибите 2 пъти дневно. Сутринта гледам да е с люспи. Къде бяха люспите? Които вече са в доста окаяно състояние тази опаковка, защото те скоро и ще свършат. Пък вечерта е сега примерно към 7 часа без нещо. Малко гранули им давам. Не ги прехранвам. За дънните също редувам, макар че това вече ми свърши. Имах едни такива с краставичка, ама свърши. Иначе ги редувах. А пък трябва да купя. Иначе сега със това нещо пускам по 6-7 таблетки и всичко се изяжда, защото просто аз имам над 30-40 обитателя и няма как да стане. Всички трябва да хапват. Това е с новото сомче и се нарича... сега как се нарича? Тъй като стане, най-обичам. Ако се сетя, ще кажа, но да, това е новото сомче. Това е Коридорас, обаче... Коридорас палеатус, да, точно така, ето това. А това в ляво е Венецуела оранж, уманата ми Джули, ето го и черния, анциструс. Това е всъщност обикновен анциструс, тук имам жълт анциструс, има и анциструс супер ред, червен анциструс, обаче, ето го. Трябва да се взема звезден, обаче не мога да разбера къде има тук във Варна. Издирвам от много време и няма просто. Хората от София даже, там има един магазин, казаха, че имат, обаче просто не ги пращат. Не знам защо. Всъщност знам защо, но да, както и да е. Така че да, Коридорас палеатус е новия обитател, който вече не е чак толкова нов, но просто не съм ми го показвал. Симпатично. То пък къде застана? Не им знам пола между другото на тези жабки, не знам как се определя. Симпатична работа. Много ма кефи мене лично. Ето така се издига. Сега ще се подиша малко. Ето така, виждате? Поема се въздух. Стои малко, после пак ще се поеме. Не искам да я стресирам сега да я снимам отгоре, защото ще избяга. Така си поемат въздух. И е супер готино така да си го гледаш аквариумчето. Защото това е една цяла екосистема. А за водата исках да ви кажа, че вътрешният ми филтър доста често започва да се запушва. Явно просто съм предтъпкал аквариума с риби и обитатели, всеки като се изхожда, като има остатъци от храна и така нататък. Просто се запушва и трябва да го чистя на около 20 на дена веднъж в аквариумна вода, казвал съм ви, и не само аз. Както и смяна на вода не правя веднъж седмично 30%, ами през 2-3 дена едни 10% сменям, защото главно аз симфонирам дъното, защото по-скоро ако там се събере нещо, макар че според мен няма никакви проблеми, защото вие сами може да видите дъното. То нито се задържа нещо по него, нито има някакви боклуци, храни, изпражнения, абсолютно нищо няма. Така че, според мен аквариума си абсолютно действащ, работещ и много готин. Няма кеф е така като се стъмни. Още не е тъмно, но като се стъмни. И си седна на диванчето, една биричка. Просто не мога да изимитирам ефекта тук с телефона, макар че се опитвам. Но да. Така че това исках да ви кажа. Имам пестия, много пестия за 2-3 човека има.
Който желая да коментира, да се обажда, да споделя, подарявам. Защото това нещо просто няма спиране. Аз ако махна лампата, вие ще видите за какво става въпрос. Целия беше и така. Не се оплаквам, дори напротив, харесвам ми, но всичко трябва да е в граници. И така. Благодаря ви за вниманието. Оставам аз да си го погледам още малко и отварям биричката. Лека вечер и до скоро!